Здравейте, аз съм Любомир 2000 и сега ще направя ревю на два файла, които ми бяха изпратени от един приятел на име Сталин. Това е след една игра, така да го ефектно на тецата яко. Сега второто е нещо като часовник. Показва дори стотните от секундата. Ако искате да ги свалите, той още ги разработва. Това е временно ревю.